Здравейте, сладурчета! Аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кифо. Тук до мен е Вяра Би от Eva Music, Eva Back Vocals и Eva Merch. Хаштаг Кифо. Днес и утре, 28 и 29 август, сме на уикенд в Созопол! И ще правим фен срещи с вход свободен пред амфитеатъра от 20 часа. Днес, събота, 28 август и... утре, неделя, 29 август. Очакваме ви, може да си вземете нещо за спомен от Eva Merch. Обичаме ви! Уикенд в Созопол! Черно море, много е добре.